Госпожо, как се казвате? Величка Борисова Димитрова се казва. Имахте проблеми с лявата ръка? Да, с китката. Китката. Ходили сте на лекар? Ходих. Предлагаха операция? Да. Тук какво казахме? Ще изместим. Наместихме го по болката? Сега малко тъпо такава болка. Но улекнаш. Тя по принцип в покой не ма боли. То ме боли ако натисна. Натисна ли? Нещо. Има още малко така остатъчно. Да, но е намаля. Да. Всичко хубаво ти.